колеги, колежки и приятели, дали изречението «Внимавай, някой те обича» придобива смисъл, след като всеки ден, всеки един от нас поема риска да кара с превишена скорост, с идеята няма какво да се обърка. Нашия апел към вас е всеки път, преди да се качите на мотора, да се замислите на това, че наистина някой ви обича и ви чака от дома. Днес сме се събрали да почетем светлата памет на нашите колеги, познати и приятели. Всеки един от тях заслужава да бъде почетен. Всеки един от тях бе достоен син, добър баща, мил съпруг и велик приятел. Нека спрем до тук и поговорим за нас живите. Молим всеки един от нас да бъде по-добър, по-отговорен, по-внимателен, защото ние сме хората, които казваме пази мотолиста, но от самите ние не се пазим, няма кой да го стори. И ние се молим от тук нататък все по-малко да присъстваме на места, на които да коленичим, да поднасяме венци и цветя, поднасяме искрени съболезнования към близките, приятелите, на пострадалите, загиналите в мотопроизшествия. Милый не Боже, по великата си милост, молим ти се чуй ни и ни помилуй.